Какво ста, хора? Аз съм Крис БГ и ще заснемем един клип на чалендж. Да започваме. Чалендж. Да, на чалендж. Камерата да си намеря. Тъпът камера. Ето я. И Гопито БГ ще изпълнява чаленджа. Който ще е... Чаленджа. Който е две дъвки, ето тези дъвки. Аз в момента дъвче така бахти киселица. Наведнъж. И нека да започваме. Да, първо ги отворя. Тук някакви мангали се возят в дърта кола. Снимаш ли? Да, снимам. Добре. Това е бахтякия чалендж. Много як. Много ли е кисело? Не толкова. Да. Те, ако ги ядете, вие знаете, че ще ви се стъжни живота, защото за вас ще са много кисели. Ако не сте ги опитвали. Да. Ако ги опитваш за първи път са много кисели. Аре, това ще е от този чалендж. Чао. Чаленджът е успешен. Чао.